Колко време? Записва ли се? Записва се, не. Искам да говоря За за нещата, които ти се случват. Обаче, ако се случи, стане лошо. Ако сложиш 2 литра ракия в една сала, дали се получи възглавница? Всичко се поддържа един салатмен. Ако изляз, мога да очертая, картика мога да очертая. Докато изтризняваш, трябва да си прекалено пиян, че алкохол ти изпаря за да изляз, обаче не е молив. Аз казвам, много ми свети свети отгоре, молята. Колко беше лента? Какво с музиката? Дайте музика. Бати колко хора умират в мизерия. Хората понякога много прекаляват. Коста! Изяж го! Фани го! А така, фани го, бе! Фани го, изяж го, бе! Мача купен спред, бе. Да? За срок от 3 години. Да, види ми запилите. Кой продаде мача? Кой купи мача? Какво правиш, бе? Айде! Буспа! Буспа! А така, майка ти да... Кай си е, ракия! Вътре! Спри го, уби го! Уби го! Уби го! Ало, жълтия! Шкарнаската! Бапутката, майни! Малините в газа! Нещо за публиката! Кой се чувства циганин, моля? Аде, Роналдо! Чисти, бе! Аре, гола! Дуростава! Доволен! Иран! Афганистан! Аре, разкостете ги! Терористи! Свободна Сомалия! Аре, голе! А, включване от дясно! Айде, алкохолица! Дърстов! Първи гол! Айде! Вратаря педерас! Къде е таблото с Тибишира? Къде е резултата? Ко правиш, бе? Продава семки дамски нока. На това не спила говори, бе! Венци! Да го дугат Левски главиница! И, въпроси! Като плагат за бъклица и дрян, такъв тревата.